CSR Advice Box и Junction България проведоха второто издание на проучването «Състояние на корпоративната социална отговорност в България». Изследването обхваща 300 работодатели у нас, идентифицирани на база публикация на ICAP, водещи работодатели в България за 2019 година. В доклада можем да проследим развитието на корпоративната социална отговорност и политиките, свързани с нея, както и постиженията и добрите примери по отношение на корпоративната устойчивост и отговорност в българския бизнес. Какви са изводите и на какъв път е КСО в България, ще научим от доктор Стоян Михайлов, управител на социологическа агенция Junction България. Здравейте! Здравейте! Продължи ли положителното развитие на корпоративната социална отговорност в България и през 2020 година? Това е интересен въпрос. Ние, всъщност, при първото изследване, което беше през 2018, ние констатирахме, че корпоративната социална отговорност излиза от тази незавидна, така маргинална ниша, която имаше дълги години. Всъщност, ако наистина говорим за развитие на това понятие и на практиките най-вече, не на понятието, това развитие наистина се случи през последните не повече от 10 години. И това, което ние очаквахме е през... Разбира се, констатирахме, че през 2018-та то е станало вече част от практиката на големите фирми в България. Очакванията ни бяха, че сегашното изследване през 2020 ще констатира развитие и по-нататъчно нормализиране в смисъла на превръщане в нормална практика на тази дейност. Но на практика това, което се случи, беше до някъде изненадващо и за нас. Според нас пандемията, кризата, свързана с COVID-19, изигра ролята на катализатор, що се отнася до развитието на корпоративната социална отговорност или отговорността на бизнеса като корпоративен гражданин. Казвате катализатор, но в каква посока? Защото COVID-19 се определя като най-големия нефинансов риск за компаниите. Те категорично вече поставят общественото здраве и безопасност като най-важен приоритет. В такъв случай, на къде даде посока на развитие COVID-19? Точно това, което казахте вие, всъщност е ключът към разбиране на посоката на развитието. Оказва се, че наистина грижата за общността, грижата за собствените хора, за служителите и работниците се е превърнало в основен приоритет за бизнеса и за големите компании. За съжаление, ние проведахме изследването сред наистина най-големите топ 300 компании, но аз мисля, че това не се отнася само за тях. Струва ми се, че независимо от размера на бизнеса, тази пандемия отключи наистина едни вече забравени, а те са ги имало, включително и у нас, забравени ценности като солидарност, като отговорност към други, към човека до теб. Съответно и очакванията към лидерите и към ръководителите на компаниите също са в тази посока. Да бъдат по-отговорни, да бъдат по-солидарни и емпатични с своите служители. А кои са най-често прилаганите дейности в областта на корпоративната социална отговорност у нас? Бихте ли ни дали и някои добри примери? Добрите практики са в няколко посоки. Аз разбирам, че мога да споменавам имена на фирми, така че ще го направя. Няколко са наистина интересните и така заслужаващите отбелязване. Повече от 20 всъщност мисля, че сме посочили в нашия доклад, но аз бих наблегнал на, от една страна, една глобална политика, която вече от 20 години е факт в панагюрище и е свързана с фамилията на
бивши и настоящия собственик на Сарел Медет, така, сега Димитър Цуцорков, но това е една идея за превръщане на компанията в двигател на едни позитивни промени за местната общност. И тук Сарел Медет може да бъде посочен наистина като флагман на превръщането на Панагюрище в може би най-бързо развиващата се община в България, с която на практика преди година разбрахме, например, че е намалял всъщност мигрантския поток от града се обърнал към града. Така да го обобщя. Тоест, те се грижат и за здравеопазването, това е пример, който е посочен при нас, и за образованието, това е друг пример отново в нашия доклад, дуалното образование. В областта на културата, в областта на спорта, инвестициите на компанията превръщат Панагюрище в един атрактивен за живеене вече район и град. Друг много важен и много, много интересен пример е компанията House Group, която, нали, ако зрителите разбират, искат да я свържат с нещо, това е носител на Оскар за графичен дизайн преди няколко години. Тази компания е инвестирала именно в борбата с COVID-19 за миналата година над 200 000 лева, като една десета от тези 223. Ако трябва да съм точен, като една десета от тези пари са събрани от служителите на компанията. Използвам повода да кажа на нашите зрители, че в четвъртък господин Митев, който е управител на компанията, ще ни гостува, точно за да си говорим за новите технологии в тяхната област, но ето сега ни давате и много добър повод да ни разкажат за тяхната КСО политика, тъй като е много интересно също. Би било прекрасно наистина от извора да почерпите информация, но това, което разбира се е много важно, че те са, освен тази инвестиция финансова в българските болници, т.е. те са дарили оборудване на болници, над 50 мисли, но другото важно нещо е, че те са дарили безвъзмездно на университети и учебни заведения в 28 страни техен софтуер, с което да помогнат отново така, борбата и дистанционната комуникация в епохата на COVID-19. Тези примери, които споменавате, предимно са насочени навън, но каква част от КСО политиките са насочени навътре към самата компания, свързани са с персонала, с вътрешните дейности, с работната среда? Има вече очакване към лидерите на компаниите, и това го има в данните от нашия доклад, да бъдат наистина обърнати към проблемите на собствените. И те започват да го правят. Самите компании вече започват да го правят. Сега, пример, за съжаление, не ми хрумва веднага, но съм сигурен, че политики на големи компании от тези топ 300, бих се позовал, мисля, че сега не присъства в доклада, но Овергаз е традиционно една от компаниите, които имат такива устойчиви политики, които са насочени към персонала вътре в компанията. Но при всички случаи очакванията към бизнеса и очакванията и към не само към най-големите фирми, а вече и към по-малките са свързани с това. Да се грижат за своите хора, най-простичко и най-точно казвам. И това е нещо, аз в предварителния разговор споменах, това е нещо, което е просто добре забравено, старо. Преди около век имаме пример на български предприемач, и той не е единствения пример, който е развил много активна благотворителност в своя роден град, в Трявна и околността, и така е подпомагал местната общност. Включително до идеята да построи фабрика, с която да задържи хората, да не мигрират към големия град.
споменахте добре забравено старо, което се възражда, очаквания към лидерите и към менеджерите. Но вярват ли менеджерите наистина в корпоративната социална отговорност или тези политики се използват по-скоро като имиджово позициониране, формиране на благоприятни представи за компанията, отговор на тези очаквания? Хубав въпрос. Според мен те първо вече са принудени от ситуацията и очакванията наистина към тях се превръщат в, как да кажа, в форма на някакъв обществени очаквания и обществен, в този смисъл, обществен натиск. Така че тук не става дума толкова за вяра, тук става дума за съобразяване с почти задължителни очаквания на общността, свързани към големите компании. Това е всъщност, ако трябва да, така да помисли в посока на къде ще се развива темата за корпоративната социална отговорност през следващите години, аз бих казал, че това ще се превърне наистина в част от задължението на една компания да бъде един коректен корпоративен гражданин. Ако то е било наистина преди няколко години само, не повече от 5 до 10, само част и то от най-големите компании са се занимавали с такава дейност и тя е била по-скоро наистина част от техния корпоративен имидж и от PR дейностите на компаниите. А днес, особено след пандемията от COVID-19 и другите глобални предизвикателства, разбира се, пандемията е само просто наистина за мен послужи като катализатор. Корпоративната социална отговорност и солидарност и обръщането към общността ще се превърнат в задължителна практика. Какви са регулаторните рамки, в които се развива корпоративната социална отговорност? Има ли ефективно законодателство в тази област? Има какво да се желая, макар че преди година беше приета стратегия, струва ми се преди година, не мога да бъда напълно точен, но така в последните години беше приета стратегия за развитие на корпоративната социална отговорност. Очакванията на самите компании към ролята на държавата като основен регулатор в тази сфера са доста големи. Имаше ги при първото изследване, ги констатирахме, има ги и сега. Има какво да се направи още. И безспорно това е тема, която предстои да бъде разглеждан и да търпи развитие в следващите години. Трябва ли обаче корпоративната социална отговорност изобщо да заляга като задължение в законодателството? Защото, например, един от големите IT менеджери и филантроп Азим Премджи коментира в едно интервю наскоро. Той, между другото, е човек, чиято компания и той сам и неговото семейство даряват огромни суми всяка година във всякакви обществени цели и кампании. Той казва, че корпоративната социална отговорност трябва да идва отвътре и не трябва да бъде залагана в законодателството. Не трябва да бъдат принуждавани компаниите да я правят. В никакъв случай не трябва да става дума за принуда. Аз вече казах, те ще открият необходимостта да го правят, защото иначе наистина ще се разминат с очакванията на хората и на местните общности. А те не могат да бъдат изолирани от средата, в която функционират. Така че при всички случаи държавата като основен регулатор, дори да разчитаме на този чисто морален императив, ние трябва да го правим, защото това е добро, няма как поне да създава добри условия за развитие на тази практика. Така че без никакъв случай да искам да влизам в конфронтация с цитирани от вас бизнесмен, за мен ролята на държавата няма как да бъде сведена до нула.
А каква е връзката между корпоративната социална отговорност и ESG инвестициите, пазара на финансови инструменти, които са свързани с околната среда, обществото, доброто управление? Следят ли КСО специалистите ESG пазара? Това, което констатирахме, без да мога да отговоря директно на този въпрос на база на данните от изследването, но това, което констатирахме, че вече близо 9 от 10 така лидери на отделите по корпоративно социално, менеджерите в фирмите, 9 от 10 от тях имат някакво икономическо образование, свързано с икономиката. При всички случаи това, разбира се, част от тях, мисля, не много голям процент, са и финансови, т.е. те по принцип се съвместяват по две дейности най-често. Едва 13% са само и единствено менеджери корпоративно социална отговорност, иначе в масови случаи са повече от една дейност. Част от тях изпълняват и функции на финансови менеджери. Така че това само може да подпомогне, разбира се, и дейността в тази сфера. Много ви благодаря за този коментар. И аз много ви благодаря. Това беше доктор Стоян Михайлов, управител на социологическа агенция Junction България, с коментар за развитието на корпоративната социална отговорност на нас и тенденциите, които се наблюдават в следствие на доклада, който беше подготвен от Junction България и CSR Advice Box. Второто издание на този доклад, което ни показа какво е състоянието на КСО у нас и как го възприемат компаниите.